Вай, брат ми. То направо ги прави яхма тез. Няма смисъл, направо има скорости. Дай така скорост. Тука. Чакай, ето. Тука. Добре? Ето виж. Тука. Я пробвай скорости. Там не. Там се включва. Отпреди. Вай, майко. Стефан Раздолача, гледай какъв огън прави. И кой няма да пламна, брат? Не ти трябва духало, не ти трябва шуари. Ти специално, брат ми. Вай. Гледай какво става. И няма. Направо набързо става работа. Колко бар за... Прави си го на... Както си го такова, ще прецениш. И ще чакаш. Какво ще чакаш, брат ми? То веднага пламва. Гледайте. Огън е готов. Отино да вика Стефан. Стефан, тук машинки, работи, вай, майко. То пламна, даже такова. Те топиха въглища. И... Те повидяха.